Напълни се света с търговци на акъл и мъдрост. Колчове, какви ли не езотерични, религиозни бизнеси, философии, мошеници, гледачки, врачки, баячки, екстрасенси, но в последно време това с колчовете удари тъпомера и затова аз реших, че пък като дипломирам за тези неща и мен това ми е образованието и професията реално, а, реших да ви предложа на нормална цена, на екожодерска като тяхната, нормална цена на час за частен урок и консултация, от нещастници да ви превърне в щастливи хора, от болни в здрави, от глупави в умни, от закърнели в развиващи се духовно, от смъртни в безсмъртни. Не аз, но мъдростта на духовните учители преди мене, моята роля е само да ви мотивирам и да ви покажа правилната литература и да ви помогна да постигнете постоянство в съветите чрез всички методи налични на философията, мъдростта, религиите, духовността, психологията, парапсихологията и така нататък. Щастието съществува, любовта съществува, от бебе можеш да станеш богат и чудесата се случват. Пред мене, сега не ви се вярва, вие не вярвате, това е проблема, но пред мене преди няколко години дойде на рождения си ден един в една игрална зала, където аз се изживявах като портиер, забележете, защото вие не ми плащате за коуч услуги. И не ми помагате, не ми давате дори пари назад, защото аз ще върна парите на част на тези, които са недоволни и ще предложа, може би, на почти всички да върна парите, защото пък при мен предварително се плаща, за да не сме недоволни, защото спазвам етиката. Така както идея ставаше въпрос, че дойде един младеж на рождения си ден и пиян спечели голяма сума, а след това с тая голяма сума спечели стотици хиляди левове, купи си къща. Но вижте сега каква е иронията. Чух, че същия тоя, който си купи къща, спечели стотици хиляди левове на рождения си ден, прахосал парите, продал ефтино къщата и накрая влязал в затвора за кражба на куче. Тези чудеса и абсурди са реални. Това е истински случай и вие не вярвате в чудесата, но те се случват. Случва се болен да оздравее, бездетна да роди, нещастник да стане със семейство с 5 деца. Всякакви чудеса случват. Да, проблема е, че може да не стане за ден-два, но може да стане за година-две или вместо да се бавите 10 години да стане за година. Вместо да се бавите 10 прераждания, да стане за 2 прераждания. Защото раят съществува, защото щастието съществуват, защото блаженството и вечния живот съществуват и боговете съществуват и ние сме призвани да сме нещо повече от това, което сме. И нещата са много по-прекрасни, отколкото вие си мислите. Нещата са много по-прекрасни, отколкото вие си мислите и не всеки е мошеник и като ви казвам, че това е портал към чудеса и блаженство и неща, които вие не вярвате, но те съществуват. Чудесата съществуват, магията съществува, мистицизма е истина. Всичко може да се случва без дори да го търсите и аз ви препоръчвам да хванете да четете най-накрая, да се учите от мъдрите, да ми пращате пари, не повече от 10% от доходите ви, не съм мошеник, не съм кожодер като другите, и да заедно да се върнем в рая, но и преди това и тук хубаво да си поживеем по възможност, ако имате деца 10, 20, 30 години повече от това, което бихте живели, защото някои хора са толкова глупави, че не знаят, че трябва и не спазват
този съвет и не пият и дори по 2 литра вода на ден, какво остава за другите принципи на щастието, добродетелите, мъдростта, психотерапията, тайните на успеха? Ако обаче, пак казвам, се окаже, че аз съм като лекарите, които не са излекували първо себе си, като лъжи учителите, ще ви върна парите и ще ви предложа да ви върна парите. И ако аз съм неподходящ и недостоен учител, може даже като ви ги върна да ви върна лихва, все едно сте ми дали пари на заем или все едно сте ми дали кредит. Аз не съм мошеник. А дали мога да ви помогна и доколко единственият начин да разбера, ако вие ми плащате и ми давате пари, ми помагате, пък да видим дали аз ще успея да ви помогна и доколко и на колко ще мога да помогна. Защото по принцип детската ми мечта е да помагам на мнозина. Защото съм много рано чел християнската етика от Библията. Още като малко дете. Има неща, които не знаете, че съществуват, а те съществуват. И тъй. Станете мъдреци, магове и магиосници. Мъдрец значи маг. Преобразете се от тъмни светли, от болни в здрави, от нещастни в щастливи. Върнете се в изгубения рай и ме последвайте. Последвайте ме. Последвайте ме.